медиатор за медиите, такива каквито. Здравейте, слушате предаването Медиатор на Асоциацията на европейските журналисти България. Излъчваме по онлайн на радио Землянка. Аз съм Илия Вълков. Днес гости в студиото са Весислава Антонова, журналист във вестник Капитал, и Васил Сотиров, който е също журналист, международник, член на управителния съвет на Съюза на българските журналисти и дългогодишен участник в различни журналистически родни и международни организации, които работят в сферата на медиите и на журналистиката. Днес общата ни тема е доста проблемна, поне за България. Това е саморегулацията или онези процеси, при които самата журналистическа гилдия и журналистите като професионалисти изработват и се стремат да спазват свои собствени професионални норми. Ще си говорим за етичните комисии, защо не работят, за междуиздателските войни и най-вече за журналистическите организации, които би трябвало да следят за опазването на професионалните стандарти в журналистиката, защита на журналистическия труд и най-вече спазването на етичния професионален кодекс на журналистите. Още ми въпроси към двамата ни гости е: какви са основните проблеми в българската медийна среда? Ние постоянно дъвкаме 4-5 проблема: неясна собственост, ниско заплащане на журналистите, оказване на натиск върху журналистическата дейност, това, че политиците влияят върху дневния ред на медиите, неясна собственост. Вие можете ли да очертаете в дълбочина някакви проблеми и защо дали могат да бъдат разрешени тези проблеми и как? Всичко е вярно и би трябвало да могат да бъдат разрешени тези проблеми, защото от тях зависи оцеляването на журналистиката като професия и оцеляването на медиите като предприятия. Ще използвам този израз, защото то е така, нали? Те все пак печелят и са бизнес като би трябвало като всеки друг. С известна оговорка, че това е един специфичен бизнес, защото той борави с истината и трябва да печели доверието на хората. Ако не го прави, просто няма смисъл от него. Честно да ви кажа, аз имам малко по-радикално мислене и смятам, че може би някакви първи стъпки, позитивни в посока на промяна, биха се случили, ако видим фалити на медии. Ако медии започнат да фалират. Защото едно просто вглеждане дори в търговски регистър и един простичък анализ на състоянието на тези издания може да ни покаже, че те всъщност функционират неясно как и се издържат неясно къде. Само че в България фалирала медия все още нямаме. Имаме подозрение, че може да има такива, но такава медия няма. Когато почнат да фалират медии и се види, че бизнес модела на медиите страдат от всички тези лоши практики, които изредихте, може би ще има някаква воля нещо да се промени. Ще стане ясно, че нещо се е случило и то не е както трябва. Че медиите не функционират по начина, по който по принцип е предписано те да съществуват. Другата посока, откъдето може да се чака някаква, как да кажа, позитивен натиск, нека да го наречем, това е от страна на самия бизнес и на самите рекламодатели. Казвам го, защото самата аз в моята практика може би през последния месец имам няколко примери на големи компании рекламодатели, които са ми звъняли от техния PR отдел и си казвали: бе, нали ти от толкова години пишеш за медии, кажи ни как да се свържим с етичните комисии, как да подадем жалба. Свидетели сме на тази и тази лоша практика. Има платени публикации, имаме съмнения за платени публикации. Публикуване на буквално на прессъобщение едно към едно, без те да са редактирани и да има участие на журналист или на редакцията, да бъде развита темата от прессъобщението. И това е в наш ущърб. И тогава аз им казвам: ами няма към кого да се обърнете, защото етични комисии няма. Те не функционират и те не функционират, защото... Просто не функционират. Къде е границата между това медията да бъде една самоиздържаща се бизнес организация и социалната отговорност пред аудиторията? Понеже медиите
имат и една по-особена обществена функция да информират, да възпитават, да бъдат коректив на властта. Значи, това е въпрос, който далеч не е чисто български въпрос. Трябва да ви кажа, че аз съм участвал на няколко такива международни срещи напоследък, са дори през последните две години, в резултат на общата криза, която засегна особено, така да кажа, медиите в цял свят и особено в Европа. Повсеместно се търсят нови модели за журналистическа дейност, на издателска дейност, на вестници, на радио, на телевизия. Досегашните медии търпат просто провал в поголовно, не само в България. Обсъждат се варианти дали да се иска, дали да се вече, дали да не се приеме под някаква форма на държавни финансиране на медиите. Нещо, което в миналото беше отречено, както знаете, нали? Но при положение да кажем, че по цял свят бизнеса поголовно навлиза в медийната среда и на много места стига до монополизъм, и то много жесток монополизъм, и България е един от най-фрапантните примери, между другото, в това отношение. Явно, че трябва да се търси някакви нови форми, защото до сега това, което в момента съществува и във Франция, и в Германия, и в Англия, и дори в Америка, забележете, големи вестници и издания и станции фалират. New York Times беше направен на фалит, забележете. Той трябваше да си продаде собствеността в Нью Йорк и да се изсели в Нью Джерси, на друго място, защото не му стигат парите, не може да се издържа. Аз дори не бих се с колежката, че няма фалирали медии в България. Има доста вестници по последните години, които се появяваха няколко месеца, година, две, изчезваха. Просто не могат да... По-друго е положението в електронните медии, разбира се. Това става въпрос за големи национални медии, които имат претенции да бъдат национални всекодневници. Може това имат предвид, да, защото да. Тези вестници, за които говорите, според но мен... Но малки бутикови градски издания наистина се появяваха, фалираха... Но тук в България... Тези живот, според вас, не се ли появяват по време на избори? Да о, да. Политическа да това са да. Еднодневки, точно са родени с конкретна мисия, нали? Които след това изчезват. Но вие ме питахте къде е разликата между това, че вестника се пак трябва да бъде предприятие да се му издържа и социалната отговорност на журналистите. Ами, значи това е вече слабостта на нашите институции, на нашата цялата ни система в политическа, и икономическа и социална, бих казал, в България. За 25 години ние всъщност това, което съградихме, или по-скоро не изградихме, изградихме една уродлива система във всяко едно отношение, която особено зле се отразява върху медиите. Забележете, медиите в годините след промяната бяха едно от най-големите носители на демократичните промени. Имаше разцвет. Просто поток от нови медии. Хората просто се радваха, че имат разнообразие, в което могат да изразяват мнение, възгледи, нали? Само след 10-15 години това нещо се промени, а в момента сме, всъщност, последната класация беше от преди няколко 2-3 дена, беше на медии на Репортери без граници. България е на 100-то място. Най-ниското място от всички страни членки на Европейския съюз. Значи това показва, че има някои собствени български наши кусури, които ни пречат да излезем от това положение. И аз бих казал, че са свързани с общото ни политическо състояние. Каквато ни е политиката в момента, каквато ни е икономиката, такива са ни медиите. Други въпрос е, че имаме си и наши собствени български психологически проблеми. Българина не обича да се организира. Той няма чувство за принадлежност към колегията, няма чувство за солидарност със своя брат, събрат по професия, или по каквато и да е друга съдба. Виждаме колко трудно се набират членове. Аз съм в управителния съвет на СБЖ. Все пак това е най-старата журналистическа организация в България. Далеч съм от това да твърда, че тя няма кусури, че няма слабости и няма други сериозни проблеми имаме. Мъчим се да ги решаваме. Още от самото начало се поиха колеги, които тръгнаха, дайте сега да създаваме нови съюзи. Създадаха един, два, към подкрепа, към това създадаха се разни медийни общности и това, който успя от някъде да вземе някакви пари, нали, да прави някакъв проект, да кажем, връзваше за известно време положението. Обаче впоследствие всички тия медийни еднодневки изчезваха. Организации имам предвид. Сега СБЖ е трудно да се работи, разбирам, но все пак това е организация с 120 годишна история. И ми питат, ма какво ще прави там? Вие сте стара, едва ли не мухляса организация от тоталитарно време. Ами добре, но по-добри няма. Ма мъчим се да я променим отвътре. И успяваме до някъде. И имаме още много работа. Но когато отивам при колегите и казвам, защо не станете членове на СБЖ, мъчим се да агитираме, да приканваме колеги. Макар че ние сме 4000 членове. Това е сравнително много за България. Нали? Почти партия. Почти партия, може да се каже, да. Първият въпрос, който задават ми, какво ще спечеля от това? Това не е подход на колегията. Оттам и слабостта до голяма степен на нашата колегия. Ние сме разединени, правим някакви организации с някакви цели. Ето, правихме етични комисии, помогнаха ни от Европа. Това знаете, че това беше един проект, който заедно с BBC и с други международни форуми беше реализиран. Създаде се и какво? Аз мисля, че то от няколко години не е разгледал нито един сериозен случай.
неразделно в тези етични комисии. Ето сега днес чувам, че създава собствена етична комисия на новия медиен, българския медиен съюз. Миналата седмица стана известно и това, че вече е създадена нова етична комисия към Български медиен съюз, който може да се каже, че е противник в известен смисъл на Съюза на издателите. Това е първото обединение от медии, което обаче в последствие може да се каже, че се разпадна, защото в единия съюз останаха авторитетни вестници като Сега, Капитал, сайта Дневник, а другия съюз беше оформен от други авторитетни вестници, отново с национално влияние, като Труд, 24 часа, Монитор, Телеграф, вестник Преса. Но на мен ми е много странно това и останах силно учуден. Вероятно и гостите ми ще се съгласат с това. Възможно ли е журналистите да работят по два различни етични кодекса? И какво означава това? Едни и същи професионални норми да бъдат тълкувани по различен начин. Ми се едно да питате има ли две истини. Нали? Тя истината е в обща линия една. Нали? Няма две истини. Вижте, според мен и втората етична комисия и втория медиен съюз за жалост е заразен от болестта на първия медиен съюз. И това е, че нещата идват не от журналистите, не от хората, които би трябвало да държат стандарта, професионалните норми, да държат за спазването им, а то идва от издателите. И етичните правила, етичните стандарти стават заложници на мирното съвместно съществуване между издателите. Казано най-образно. Ако издателите се скарат, ако си настъпят интересите, ако тръгнат да се замярват с обиди, които ние дори не знаем какви са, защото те се случват вътре между тях на някакви общи събрания, това автоматично рефлектира върху медиите, върху журналистите и върху прилагането на стандартите. Ще се върна малко по-напред в разговора. Как искате да се спазват професионални стандарти? Как искате медията да е коректив, когато медията в момента функционира не като коректив, а като нещо, което трябва да оцелее. Когато изповядваш философията на оцеляването, ти не подбираш средствата. Ти просто искаш да останеш жив. Искаш да, да те има. Правилата. Да не се съобразяваш с правилата. Само, че ако е оправдано за едни хора, които са в ситуация на война, да кажем, като сирийските бежанци, които страдат, в журналистиката и в медиите не е така. Затова ви казах, че когато почнат да фалират медии, тогава ще се породи истинския страх, че нещо от смисъла на тая професия, на този бизнес се е загубил. И тогава, може би, ще останат по-добрите и ще се стремят те да спазват етичния стандарт. Иначе, ако ние сме мнозинство от оцеляващи медии, които иска да са добре с властта, защото властта е най-големия рекламодател и ги подкрепя по различни обществени програми, било европейски или по обществени поръчки. Ако гледаш да си добре с този или онзи бизнесмен, защото той ще ти прекрати рекламния договор. Аз затова тук в началото ви казах, че се надявам и бизнеса да е двигател, защото бизнеса усеща, че когато няма силни аналитични медии, които да ти казват, да ти обясняват процесите, да пишат за това, което е важно в държавата, то рефлектира и в бизнеса. Бизнеса няма интерес да съществува в една импотентна медийна среда, в която има полуистини за живота. Има прессъобщение, защото те нищо не решават. Те ти рефлектират после в твоя бизнес. Аз тук не съм съвсем съгласен, между прочим. Мисля, че някой път на бизнеса, вестниците и медиите в България също са бизнес предприятия в огромното си мнозинство. Те, напротив, те са заинтересовани повече да си наложат, да си прокарат своя интерес, отколкото да търсят истината и справедливостта. Това го виждаме повсеместно, според мен, в българските медии. Аз, между другото, не съм и съгласен с това, че не са започнали да фалират медии. В смисъл, ако погледнем реално, мисля, че половината, ако не и повечето от българските медии, фактически са в състояние на фалит. Но те се поддържат изкуствено. Именно, аз точно това казах. Те се поддържат изкуствено, защото има и бизнес интереси, и политически интереси за тях. И те трябва да просто да прокарат определени каузи, да го послужат на определени партии, на определени прослойки, на определени групи, които винаги намират някакви други начини, много често нечисти начини.
или тъмни начини, да го кажем, да намират пари да ги издържат тия вестници, тия медии. Мието от това, което казват, излъчи, че журналистите се обслужваш персонално. Точно, точно. Това е най-лошото в нашата журналистика. Тя е служанка журналистика, прислужваща журналистика. Това е най-лошото. И още по-лошо това, че българските журналисти не проявят достатъчно инициатива, достатъчно смелост, достатъчно лична съвест да се обявяват също това положение. Рядко са тия подобни явления. Не ги виждаме. Точно това разрушава бизнес модела на вестник. Защото когато хората не ти вярват, когато смятат, че ти си едно издание, без което могат, и при това на влизане на интернет, сайтове, тази активност от страна на блогърите, нали, с цялата условност на информацията, която те публикуват в своите сайтове и блогове, защото нали, там, ако имаш една сериозна медия, ти знаеш, че зад нея стои сериозна проверка на данните, търсене на различни гледни точки тук в блога и в сайтовете, в които също не знаем каква е собствеността, нали, това там също е проблем. В смисъл, хората имат алтернативни източници на информация и ще загърбят традиционните медии, традиционни като, имам предвид, като силни медии, като медии, които са си извоювали определено място на пазар, дори като бранд. Ако щете. Аз съм съгласен, ние сме видяхме също през последните години как тези вестници, които бях смятали за най-големи, най-сериозни, започват да отстъпват на заден план и се появят жълти медии, жълти издания, включително и в електронната сфера. Най-популярните неща, това са разни такива международни шоу формати, реалити шоу и така нататък, които поголовно преземат ефира. Да не говорим за това, че се появиха жълти вестници, вече са най-тиражните вестници в България. Няма, нали? Целият ресор в журналистиката. А това ли е най-големият проблем? Липсата на яснота, кой притежава една или друга медия? Ами това е много един от важните проблеми. Един от много важните проблеми. Защо? Е това. Ами защото знаем, че този, който седи отзад зад медията, той определя каква е физиономията на медията, какъв е образа, какъв е езика на медията, какво е посланието на медията към крайния потребител, към аудиторията. И освен това, много по-искрено да кажеш. Аз съм ляв, моят бизнес е този и аз защитавам тази теза и тази позиция. Неизяснеността на собствеността привлича много повече вниманието, ни кара да ровим, да търсим, да искаме да изясним истината. Защото хората не са глупави. Нали? Когато те прочитат един текст, една статия... И разбират какъв интерес разбират, ли за това. Да, разбират между редовете какво се случва. Те не са глупави. Затова това е някакво фалшиво криене. И ако знаеш кой е застои за тая медия, ти веднага ще разбереш защо тя защитава една или други позиции. А сега хората са в състояние да гадаят и се получават всякакви конспиративни теории, нали? Което още повече обърква и читателя, и тези, които влияе още повече на медията. Да, и влияе обратно. На имиджа на медията, на отношението към медията. Доверието. В България, нека кажем обаче, че норми и правила има. Има написани текстове, има етични стандарти, има достатъчно законови текстове, които да предполагат, че на този пазар има една нормална регулация. Проблема е в прилагането. Не това вече е проблем на страната, държавата. Или? На държавата изобщо, да. То, вижте какъв е уродлив, каква е уродлива ситуацията в България. Имаш едни медии, които са оценени лошо, включително и от външни организации, които наблюдават медийния сектор. Нали, за да не се оценяваме така късогледо през собствената си призма, дори и международни организации ни казват, бе, при вас нищо не е наред, тук провеждаме анкети. И в същото това време имаме една катастрофирала съдебна система. Хората в невъзможността да се справят с живота си, с битието си и в невъзможността да получат справедливост през съдебната система, очакват от медиите. Те да иземат функцията на съдебната система. Но... Обаче какви са тези медии, които иземат функциите на съдебната система? Особено когато няма доверие. Господин Стоиров, самия казахте също, че този проблем така или иначе е проблем на институциите, на това, че и самата регулация не работи. Да, това е всъщност един от най-болезнените проблеми, които се мъчим да търсим някакво решение сега. И от дълги години виждаме тази криза на нашата система за саморегулация, на която толкова много се разчиташе и толкова много надежди бяха възлагани до преди 10-15 години. Но ето ние видяхме, етичните комисии не работят, а те трябва да бъдат гръбнака на саморегулацията. Тогава ние вече сериозно се замисляме в Съюза на българските журналисти
дали не трябва да търсим някакъв друг начин за решаване на най-насъщните проблеми на българските медии, на българските журналисти, конкретно на хората, на журналистическия състав на медиите. Защото те са изправени пред натиск всякакъв. Социален, икономически, политически, психологически, да не кажем, че стават често жертва в чисто физически смисъл на брутални действия, нападения. Журналисти вече има доста такива случаи, за които, между прочим, редовно получаваме тревожни искания за обяснение от европейските институции, от Европейската федерация на журналисти. Питат ни какво става, защо при вас е, този журналист е бит на улицата, защо онзи е уволнен от еди къде си. Неща, в които се сблъскваме всеки ден. И ние все повече така стигаме до идеята, до мисълта, че може би е необходимо да се решава въпроса на подържавен път, на някаква нормативна база, която се създаде и която да има чисто просто държавно измерение. Примерно някакъв закон или друг нормативен документ. За момента, примерно, ние така говорим условно за един закон за защита на журналистическия труд. Лобираме и в... правихме и в предишния състав на парламент, сега ще започнем и в новия, да пробиваме почва за тази идея сред новите властващи, сред новите депутати. Макар че откровено казвам, тя среща доста съпротива и неразбиране сред самите журналисти, трябва да ви кажа. Има много наши колеги, които казват, сега ще не регулира властта ни, това е записано в Конституцията, че ние сме независими, записано, но на практика ги няма тези неща. Нещо общество без ценностна система. Не само едно това. Общество, което няма развити стандарти, няма как да очаквате да се регулира през етични кодекси. Да. Това е проблем беззаконие, което съществува. Съдебната система също има етичен. Адвокатите имат също етичен кодекс. Лекарите също. Станало ли е по-добра адвокатурата от това? Да. Станало ли е по-добро здравеопазването от това, че има Хипократова клетва и етичен кодекс на лекарите? Очевидно това не е работещо в общество без ценности. Нали, моето впечатление от дори също при моите пътувания в чужбина, че това е част от мисленето на обществото там. Там е, хората възприемат, че това е правилно и не могат да разберат другото. Затова там могат да виреят някакви етични стандарти, дори ние трябва да има написани текст. Между другото, големите... Те имат и традиция, разбира се. Да, големите международни медии в Западна Европа, дори зад океана, в Америка, за която говорихме преди малко, те си имат собствени вътрешни етични кодекси. И когато етичният кодекс е част от принципа на медията, част от договора на журналиста и той се подписва под него като част от договора си, тогава ти можеш да очакваш, че той се придържа и към един по-софистициран общ етичен кодекс на медиите като такива. Но когато в дадената медия се погазват основни етични правила, основни правила изобщо на професията, как може да очакваме, че един журналист, който работи в изкривена среда, където може да го викне главния му редактор, да каже, ние сме медиен партньор на еди, кое си предаване по телевизията и ти сега отиш с продуцента му да вземеш интервю и то ще е в такава посока и той да го направи, за какво става дума. Ако вътре като част от договора си ти имаш записани основните стандарти, така както да кажем, аз Капитал имам такъв и нашия етичен кодекс не е от 5 страници, е от 16 страници, тогава и медията, и издателите, и ти като журналист си се обвързал, че ще спазваш тези правила. И тогава е по-лесно да спазваш и общите. А ти дава и някаква сигурност. А по какво се различава вашия вътрешен кодекс от общия журналист, който беше утвърден в България? Ами има много повече детайли, но ето примерно ще ви кажа кое много детайлно е разписано при нас. Журналистите нямат право да получават подаръци, които са над 15 лева. Дори е определена сумата, които са някакви там сувенири и някаква част. Ние имаме в етичния си кодекс дори правило и ви уверявам, че много от тези правила се спазват. Журналист е задължен, когато ти е на работен обяд или среща, сам да си го плати, а не да го черпят и да му го плащат. Обяда в някой скъп ресторант. Ние имаме официално писмо в Капитал, типово писмо, с което любезно благодарим на дадената компания, която е подарила, да кажем, случай с мобилните оператори. Имаше един период, който подаряха мобилни телефони, с които ние не сме го запазвали нито за журналиста, нито за общо ползване на редакцията, сме го връщали. Защото и отвъд културата на изданието, ние да вземаме такива подаръци. Аз съм съгласен, че добре е да има собствени детайлни етични кодекси на вътрешни във всяка медия, но мисля, че все пак основните принципи са общи и те трябва да ги има и да
че другия вариант е все пак да има един общ етичен кодекс на националната колегия. Аз не казвам, че не трябва да има, но че нещата започват някак си отдолу, идват от самата медия и журналиста, докато стигнат до това общо ниво на спазване. Нали, ако го няма в културата на изданието, ти как един цел, ние се едно ще водим двойнствен живот. Значи ти знаеш, че в медията, в която работиш, правилата се погазват и спазват се, ма между другото, пък и е дори да ги нарушиш, какво от това? Няма кой да те санкционира или няма нищо да се случи? Така, в малко по-общ план да погледа нещата. Разбира се, всяко издание може да си има собствени правила, обаче в тази среда, в която живеем в България, правилата много трудно могат да се спазват. Каквито са порядки и нравите в политиката при нас, такива са порядки и в журналистиката, в медии. То е неизбежно. Да, и това в обществото на всяко ниво. Но да, точно. И аз смятам, че докато това е голямата отговорност на политиците. Те имат отговорност да изчистят нашето общество от тези неща. Но и тогава вече може да говорим и за изчистване на медиите. Но аз смятам, че журналистите имат не по-малко отговорност от политиците. Вярно, и обратното е вярно. Да. И това е много особена професия, която не може от всеки да се работи. Неведнъж съм свързвал. Нали, ще си позволя такъв личен коментар. Наведнъж съм свързал журналистическата етика с това, че ти не можеш да бъдеш етичен журналист, ако не си добър човек. Защото те са основни добродетели в областта на философията. Философски. Но има професионални норми, понеже ние говорим все за етика и се надявам слушателите да не свързват етиката с онези общи етични правила, Аристотел, Кант, Фуко и така нататък, нали, модернистите. По-скоро при нас в България проблемите са неспазването на основни професионални норми за обективност, за безпристрастност, за езика на омразата, за проверка на информацията, за по-малко използване на стереотипи, за това, че трябва да съзнателно да използваш информацията, да не злоупотребяваш с нея, да не манипулираш. Това са основни неща, които всеки един журналист, който се обучава като журналист, би трябвало да ги знае. Той трябва да постъпва на работа априори подготвен за тези неща. Все пак, дори по някакъв начин, той трябва да влияе, журналистите трябва да влияят на своите ръководители в редакциите, да действат според тези правила. Но нито отдолу има влияние, нито отгоре има влияние. Трябва да кажа, че в факултета по журналистика общо се изучават тези неща. Обаче аз виждам нашите медийни ръководители, те дори избягват да взимат хора от факултета по журналистика. Знаете ли? Също казват, всеки тези там са ги надъхали с разни глупости, им напълнили главата. Ние тук работим по друг начин, реалността е друга. И аз не знам, не съм правил някакво изследване, но мисля, че професионалните журналисти са, да кажем, не повече от 15-20% от общия състав на журналистическата маса в България. А иначе има факултет, който бълва, нали? Всяка година. От тези хора не могат да намерят реализация след това, защото просто средата ги изхвърля. Говорим за влиянието на бизнеса и политиката в медиите, но някакси се оставяме аудиторията отстрани от този разговор. Все пак, за да бъдат добри и работещи медиите и да имат високи очаквания към тях, би трябвало и самата аудитория и хората, които ги четат, също да бъдат по-критични към медийното съдържание. В последните години, между другото, се наблюдава едно наистина сериозно отдръпване на читателската аудитория в вестниците, западане на тиражите, може би заради появата на интернет, където хората намериха и някакъв въздух, информират се от много сайтове, има Фейсбук, който се превърна в един своеобразен парламент или лаборатория на обществено мнение, както искате го наречете. Но все пак, появява ли се онзи критичен тон в аудиторията и сред читателите, сред активните граждани, който трябва да служи за коректив на медиите? Ми със сигурност го има този тон. Може би, нали, то не е толкова видим. За да го усетим, разбира се, трябва да се базираме на някакъв инструмент. И ще ви кажа аз какво научих преди известно време. Като журналист, който пише много за рекламен и медиен пазар, съответно на мен ми се налага да общувам с много медия и рекламни агенции. Медиа агенциите са тези медии, които вземат парите на рекламодателя и планират къде е най-добре, най-целесообразно той да разпредели парите си. В най-рейтинговата медия, тази, която има такъв профил на аудиторията и така нататък. Според продукта. И преди известно време си говорих с директорката на една от големите медиа агенции. Тя каза, знаеш ли, Веси, че освен тези рейтинги, които казват коя телевизия е най-гледана от хората на еди каква си възраст, има един така наречен Affinity Index, индекс на предпочитанията. И аз бях много изненадана и ми беше много интересно, сигурно на теб ще ти е интересно да ти кажа какъв е индекса на предпочитанията на медиите в София. Кои телевизии харесват да гледат
хората в София, които са образовани на възраст 18-49, това е най-скъпата аудитория за рекламодателите и се оказа, че индекса на предпочитанията показва на първо място, че хората гледат една бизнес телевизия, България On Air. На второ място предпочитат да гледат БНТ. И на трето място обичат да гледат един занимателен кулинарен канал, какъвто е 24 Kitchen, който е от портфолиото на каналите Fox. Какво става с другите огромни мейнстрим медии, двете най-големи? Как задържате вниманието на хората си? Окей, ти се стремиш към висок рейтинг, защото искаш да привлечеш ново рекламодатели, ма даваш ли си сметка на хората дали това им е интересно? И всъщност, коя част от аудиторията ти привличаш? Това е един от най-болезнените въпроси за аудиторията в България. Ние я подценяваме, но ние докарахме до състояние да я подценяваме, защото на фона на общото опростачване на нашия живот във всяко едно отношение, ние не можем да очакваме друго от хората. Още повече хората обеднеха поголовно. Някога българина отиваше и си купуваше всички вестници наред. Но те струха много евтино. Нали? Имаше една телевизия, той слушаше. Нали? Имаше едно радио, българското национално радио, то се слушаше. Но българът да слушаше, имаше интереси към... Той беше възпитаван от тези медии. Ние може да говорим какво ли не за тоталитарните медии, но в някои отношения те умееха да възпитават хората. Сега, там ние започнахме с това, че журналистика трябва да бъде, как го казахме ние, да възпитава, да обучава, да образова. Едно време на марксистски език това беше да бъде, на ленински език, нека да кажем, да бъде колективен пропагандист, агитатор и организатор. Колко беше, страшно звучи. Да, звучи много страшно, но ако погледнем, перефразираното е почти същото. Нали? Да, само че тогава се правише на друга политическа основа. Се правише това нещо. Това нещо вече го няма. Нашите медии не възпитават. А нашите медии се мъчат да се нагодят към неравнището, което сами си го смъкнаха. И как може да очакваме тогава някакви по-интересни, нещо по-интересно да се роди, нещо по-живо, нещо по-интелигентно. Вие говорихте за интернет. Вярно е. Интернет отнема от аудиторията. Нали? Лошото, че отнема най-активния сектор, най-интелигентния сектор на аудиторията. Тогава това още повече задълбочава проблема. Аудиторията на останалите медии е най- не искам да кажа нищо, защото тази дума не е хубава. Най-необразованата, податлива на внушения, на емоционална, манипулируема част. Манипулируема, от... да, и се интересува от това, което е по-злободно. И тогава какво става? Да. Аудиторията, която е на това ниво, те търси по-елементарното, по-жълтото, издателя и редактор, той казва, ами ще правя нещо, което се търси. А което се търси? Това е това, което е на нивото на тази аудитория, жълтите неща. И това поголовно вече владее и в печата и в електронните медии. Порочен кръг, от който аз просто не виждам как ще се излезе. Знаете ли, ние в Капитал работим върху една тема за бедността, тема на броя. И се оказа, че едно от нещата, които докарат хората до положението, в което са, да задлъжняват, да влизат в един омагьосан кръг на кредити, е точно тяхната ниска култура на тема бизнес. И засягам този въпрос, защото това е един ресор в журналистиката, който според мен абсолютно отсъства, като изключим няколко специализирани медии, който да обяснява на хората, който да им казва, да ги учи, да виждат отвъд информацията. Нали виждаш реклама на някакъв бърз кредит, отиваш, вземаш го и влизаш в една много лоша спирала, която задълбава проблема ти още повече. Ти не можеш да го обслужаш. Медиите са избягали от тази своя функция. През последните 20 години в България най-важната тема, една от най-важните теми е икономиката. А дори много анализатори не разбират за това, което говорят. Не могат да образоват публиката си и тя страда. И това излезе абсолютно като отчетлив критерий за обедняването на хората. Ниска бизнес, финансова култура, да не знаеш как да постъпиш и какво да правиш. И тук, за жалост, лошата заслуга има нивото на медиите. Журналистите не работят върху себе си. Те трябва да се учат да пишат разбираемо. Това е, разбира се, сложен жанр. За интересните, за сложните неща. Но има смисъл. Има смисъл. Има смисъл. Но и аз все повече просто... си мисля, че националните медии се стремат не толкова да влияят върху своите читатели, зрители или слушатели и да сформират свои публики. А те мислят слушателите за едно такова аморфно образование, което е разпръснато широко. Откъде идва проблема, според мен. И от другата страна те слушат хора, които имат съзнание, култура, особена, специфична, и което е нормално не само да се принизява и да се търси масовостта, а качеството и тази стойност, която дава всяка една медия, тя е в
специалния профил. При формирането на, хайде, понеже говорим тук с фокус към телевизионния пазар, ама то важи и за другите пазари, на печатни медии, радиопазара, когато започнаха да влизат чуждите инвеститори в България, всички ние много се зарадахме, че те ще внесат от западната култура на медии. Бяхме много възторжени, смятахме, че това дори ще промени начина на писане, културата дори на рекламните политики и рекламните отдели в медиите. И сега, 25 години по-късно, всъщност ние виждаме, че нищо от това не се случи. Собственици на двете най-гледани телевизии са чуждестранни компании, американска и шведска. В България те си имат мениджъри. Единият е българин, другия не е. Тези хора имат договор с компанията майка в чужбина. Тя има три точки към тях и тя им казва: ние в края на годината гледаме баланс, искаме да имаме такава печалба, такъв рейтинг и така нататък. Гледат икономически показатели. Тези хора от другата страна, в другата държава, изобщо не се интересуват как тези резултати ще бъдат постигнати. Те просто ги искат и просто ги очакват. И тук менеджерите на местно ниво правят всичко възможно, с всякакви средства, да постигнат тези резултати. И също бих казала, не се интересува чак толкова аудиторията. Ако един реалити формат ти гарантира висок рейтинг и чрез него може да привлечеш големи рекламодатели, чудесно, ще задоволя най-масовата аудитория, ще пусна това. Да оттупаме брашнения чувал. Господин Сотиров, да? Последни думи. Искам да кажа, работих дълги години, 24 часа, който, знаете, собственик беше германски медиен концерт, ВАЦ. Ние, разбира се, много се надяхме, че ВАЦ, като дойде тук, ще принесе немска медийна и политическа и социална и всякаква култура в отношенията с журналист. Някои неща наистина се промениха се. Вестника беше стабилен, разчиташе на постоянни приходи. Но накрая, когато избухна кризата, какво стана? Беше ясно, че този концерт дошъл тук за печалба, да прави пари. В момента, в който намаляха рекламите, намаляха аудиторията, печалбите рязко спаднаха, концерна си взе шапката и се замина. Забележете и нещо друго. Този концерн, значи в Германия, там също беше собственик на много медии, действаше по съвсем друг начин. Защото там има много силен журналистически синдикат, има много силно журналистическо движение. Там, ако си позволеше да наруши някои основни правила журналистически, както и в що се отнася до свободата на словото, свободата на медиите и куп други такива граждански, политически записани права и свободи, в България това изобщо не ги вълнуваше. Тук изобщо не можеш да се постави въпрос за някаква стачка. Камо ли да се постави? Ние години наред се борихме за колективен трудов договор в рамките на ВАЦ. Нещо, което в Германия отдавна го има. Германските колеги от Германския съюз казаха: ма дайте, ние ще ви помогнем, ще дойдем там с вас на място да говорим там, да ви създадем такъв, да ви помогнем да такъв договор да има. Е, дойдоха, германците просто си изхвърлиха собствените хора. Казаха: тук не ви е работа да се бъркате. Вие си знаете Германия, имайте си там, действайте си в Германия и тук с българите се оправим сами. Бързо се свърши тази работа. Благодаря за участието. Веслава Антонова, журналист, вестник Капитал, Васил Сотиров, международник от Съюза на българските журналисти. Аз съм Илия Вълков, Андреас Парухов е тон режисьор. До скоро и хубав ден! Медиатор. За медиите, такива каквито.